Здравейте, приятели! Днес ще играем Zombie Survival на... Как беше на... Кажете го да е на... Block Strike, да. Zombie Survival, това е нова мини игра. Добавиха я скоро. Аз какво съм? Съм зомби. Аз съм зомби, малко те да намалим. Аз съм зомби. Къде са всичките манговци? Тъй. Така, окей. Той къде? Къде той бе? Идвам пъката. Do you even Minecraft, bro? Зомби, бе. Намериха го начин. Окей. Аз съм хънтър. Дайте скочим някъде натам. Защо? Аз съм зомби. Так му ще да се скрия. Къде са те? Ела тука бе. Ела тука бе. Бихо! What? Бихо! О, убих някой. Побих. За малко. Ама аз убих някой. Те може ли толкова да са ретарди? О, пръснал го. Така скачи там. Кой си бе? Манги. Дайте чопите! Той умра. Окей. Разкачвам горе. Сме хубаво въоръжено вече. Браво. Някъде. Няма само умряли там? Да, сигурно. Копчека останаха в 4 само. Умри, бе. По-бързи сме от тебе. Колко са? Добре, останаха още 4. Не искам да кикам. Така убихме някой. Чупете. Сега умрали, какво стана? Окей. Там ще го изведем ли? Спечелихме. Само лето не му пускай като такова, като зомба. Умрах. Приятели, са малко ще... Така, приятели, върнахме се. Опа. What?
Аз мина през стената. О, тук има нещо. Вой. Окей, нека да отидем там. Всъщност, те всички да дойдох тук, окей? Да тя се качвам горе. Мисля? Да. Само зомби съм. Там го уби ония. Чизни бе. Зомби ефект стартед. Старт. Добре, защо не мога да оцеля никой? Добре, знае, че ще умри, иначе пак стреля. Айко, тъй, газ. Оу, убих го. Те всичките на... Ги няма. Всичките са долу по пътищата. Добре, искам следващия път да се скрие. Къде да се скрие? Къде беше оно място? Дето имаше тайна врата. Оно и там, нали? Да, зад хангара, окей. Не, всъщност е и тука. Не мога да го взема. Горе има хора. Всъщност. Защо не виждам нищичко? Също щупя това. Добре. Искам да отида там, където другите. Как? Обаче. Как да се кача горе? Добре. Схвана го. What? Що паднах, бе? Обикалям като пълен ретард. Окей. Значи да трябва също тракнато е. Паднах. Минаха! Има невидими блокове, как се наричат? Чакайте, дайте да го задеем. Чакайте малко, мога да се скрия следващия път и тук. Айде бе. Нагоре всъщност, нагоре. Окей, качихме се, но... Няма никой там. Защо? Зомби. Окей. Веднага на къде? У нас там... Как се казва? Ей тук. Всъщност ще следвам те приятелчета. Окей, нагоре, газ. Yes! Аз съм човек, който стреля.
Какво стана? Те как скачиха го на междуто? Окей, седиме и тук. Окей, ще седиме и тук. Иде да имаш начин как да клекнем, да клекаме. А това защо? Дай, газ. Газ. Не. Изчезни. Убиха ма, значи. Добре. Текст. Да те изиграем една гън гейм. Опа. Реклами само. Само реклами, значи. Така, шоп. Дайте да видим main weapon. 15 да го апгрейд. Не. Тия похваля. 15 да го апгрейднем. Окей, вече ни е по-силно. Окей. Добре, нека сега Quick Play. Gun Game. Меди си къде. И колкото и човека да има така. Yes. Не благодаря. Само тъпоти, иначе само реклами, само глупости. Gun Game, иди си къде 12 човека да има така. Дай, червени нека. В нашата база е толкова тъпа. What? Кога? Къде? Кога? What? Що са бърнали точките? What? Oh, 5-7. Ахманачи. Дай. О, USPS. Хах. Знаеш, ко съм? Умри! Не умира той. Между взех беретата. Яко ги избиваме там. Дай, чак. Откъж, моля да цепна някой? Майко, паднах по крила. Добре, много бързо взех хубаво оръжие, това е добре. Чува са някакви гармижи. Къде заминаваш, бе? Къде заминаваш, бе, Менгио? Гуня, къде заминаваш, бе? Искам си по-хубаво оръжие. What? То с кога, бе? Кога? Добре, той е кога? Как си той хубавото? Добре, защо са бъгнали точките? Джа. Добре, нека се изпопребиваме от бойма, както да е. Нео. Убива, значи.
Искам да се кача горе на покрива сега. Не трябва да поемам демидж, защото това е гадно. Умри, бе! Гадина! Ще се кача на покрива. И лютейте. Първо ладно. Пред цял съм защитен, имам хубаво оръжие. Да ги изнесем, бе! What? Прекачвам се на покрива. Те си идват. Това не е хубаво, сега почвам да стрелям. Вика цяло, ние сме ги размазали. Ей, ще му убият, мечи. Добре, взехме най-смотаното оръжие в играта. Окей. Доволни сме. Доволни сме вече. Доволни. Значи. Колко яко оръжие. Колко яко оръжие. Това са най-тъпите оръжия в играта. Цел. Беретата е яка, но това е тъпо. О, нова взех. Окей. Окей. Това не е най-тъпото. Окей. Добре, аз бях на 100 хил. Как му уби тоя? Това ми стана много интересно. Бе, защо не отчита точки? Или само при мен не отчита точки? То се уби 76 човека. Тая игра. А другите по 20 сметната. Убил го. Джакобс килър. Адуф. Адуф. Добре, защо не отчита той на 70? What? Нека да рефрешне играта. Тъй. Така, влязохме. Добре. Окей, мерси. Гангейм някъде си. Давайте. Айде бе. Ще направим още една. Сега пък нямам звук. What? Ние не сме ли сини? Ние не сме ли червени? Не, сини сме. Чакай малко сега. Ние сме сини! Пръснава го. Знаете ли кой е най-якото място и там? Чакайте сега. Тук. И така снижавате. Сега някой умре, гледайте ако става. Почва да сложа в него. Така. Трябва да изчезваме отко. Със сигурност ще иска да ми мине във врата. Право го разпръсках. Убих няколко човека. Окей. Убихме няколко човека. Ето сега сме сега водим всъщност. Скоро се къва. Бега. Ти ли бе? Той е глупав снайпер. Няма се разберем така. Ми са гадни тези столички. Не му има оцелиш даже бе. Ето бе. Умри бе.
Аромат, който ви убива. Айде умри, бе. Кой шибнах 15 пъти, бе? Прага разкатахме тук. Айде, не. Като... Тъй. Нас се намесваме с кил. Дрям. Не. И отзади има стена. Въобще не видях. Газ напреде. Няма значение. Как ме шибна тоя. Как ми шибна този. Как ми шибна. Мазничко. Много мазничко. Обаче, убих един. Yes! Добре, водим ги с 10 кила, да. С 11 вече. Като цяло ние ги пръскаме. По принцип. Чакайте, бе. Карбените не е нашите. Умри. Фак. Добре, това оръжие е мега якото. Така, някой видях тук. Не съм видял никой. Окей. What? Добре, аз го оцелих повече пъти. Защо не умрях? Той хакер, чойта. Манго. Ей тук. Точно тук беше. Правиш ти, бе, чок вземла. Че само аз ли съм в тяхната база, бе? Трябва. Окей. Спокойствие. Окей, обясняйте. Много. Добре, колко кила съм направил? 19. Окей, добре. Чакай сега. Нека да се напълни малко. Не. Добре, предложете какво. Така, сега на спокойствие. Така. Предложете какви игри от тук да играя. Вижте ги всичките. Предложете какви игри да играя. И следващия епизод ще играя някакви. Това да е за епизод, че ще на малко дълъг. И бай!